Здравейте, казвам се Надежда Атанасова от град Дупница. Имам собствен салон за красота и работя като фризьор. За да участвам в играта на Кредисимо, аз изтеглих заем до заплата и използвах парите за заплащане на битови сметки. За услугите на Кредисимо аз научих от интернет в страницата на Фейсбук, докато си бях, излезе реклама на Кредисимо и реших да опитам. Когато ми се обади вашата колежка, че печеля наградата, аз не можех да повярвам. Бях на работа в салона. Тогава се обадих и на съпруга ми по телефона. Казах му и на него, че печелим, и той също не можеше да повярва. И вечерта, когато се прибрахме всички вкъщи, бяхме просто много щастливи. Всички бяхме много щастливи. Повярвайте на Кредисимо, късмета проработи. Наградата много ни харесва на всички, най-вече на малкия. И имаме още две голями каки. Те се включиха в избора на награда. Най-вече това ми хареса, че успяхме да си изберем сами наградата. На всички, които имат нужда от заем, ще им кажа, че могат да се доверят на Кредисимо. Аз се доверих на Кредисимо и успях. Благодарим ви, Кредисимо! Много сме щастливи!